Вчера имах много хубава среща с специалния пратеник на генералния секретар на ООН Кофи Анан и както казах на американския президент, ние сме убедени, че неговата мисия е много полезна и ще успее да постигне добри резултати сред групите и областите в Сирия. Вчера изразих пълната си подкрепа за господин Анан. Въпреки, че през последните няколко месеца имахме известни различия и двамата сме съгласни, че трябва да подкрепим усилията на Кофи Анан за слагане на край на някои от кръвопролитията, които стават в Сирия и за разработване на механизъм, който ще позволи най-накрая на сирийския народ да има представително и легитимно правителство, което да служи на неговите интереси. И по отношение на Северна Корея заедно ще изпратим послание да не правят този ракетен тест, който би нарушил резолюциите на Съвета за сигурност на Организацията на Обединените нации. Надяваме се, че все още можем да решим проблемите по дипломатичен път. The President of the United States. I firmly believe that we can ensure the security of the United States. Дълбоко съм убеден, че можем да осигурим безопасността на Съединените щати и нашите съюзници срещу всяка заплаха и да продължим с по-нататъчното намаляване на нашите ядрени арсенали. To the leaders of Pyongyang, I say, this is the choice before you. На лидерите в Пхеньян казвам следното. Изборът е ваш. Трябва да вземете решение. Днес ние казваме, Пхеньян, имай смелостта да продължиш към мир и да дадеш по-добър живот на хората в Северна Корея. Още веднъж има възможност за дипломатическо решение, което дава на Иран достъп до ядрена енергия за мирни цели, докато обръща внимание на тревогите на международната общност. Имам среща с лидерите на Русия и Китай и ние ще изработим резолюция, според която Иран да изпълни задълженията си. Това, което стана, е напълно неприемливо. Не е вярно, че събираме пари в консервативната партия. Вярно е, че Питър Крудас подаде оставка. Ще осигуря партийно разследване, за да не се повторят такива неща. Ние реформирахме начина на финансиране на партията. Поех партията с 28 милиона паунда дълг, а сега сме без задължения. Разширихме чувствително донорската си база. Имаме много строги правила, много строги изисквания и аз ще направя така, че правилата всеки път да се изпълняват. Смятам, че ще има 4-4,5 милиона пенсионери, малки компании в страната, семейства, които ще понесат увеличението на данъците. Защо да не сме в първа дивизия? Дали само хора с пари и влияние имат право да бъдат чути? Това е проблемът. Изглежда чрез Дейвид Камерън, Джордж Осбърн смята, че могат да заобикалят закона, да избегнат санкциите и да слушат само хората, които са си платили. Това не е правилно. Стигаме до сърцето на начина, по който правителството взема решение. Сега, когато знаем за клуба от първа дивизия, смятам, че трябва да разберем и кои са донорите, които са вечерали тайно с Камерън и какви политики са обсъждани от Даунинг Стрийт, за които говори във видеото господин Крудас. Време е вече да упразним държавната дума, която загуби доверието на избирателите. Не вярваме, че последните избори бяха честни. Затова имаме нужда от нови структури, които да имат доверието у хората. Време е да разпуснем съвета на федерацията, защото никой не разбира за какво става дума. Дали това е група отбрани пенсионери или отбор корумпирани лица. Това говори за економически преход, в който се намира Китай в момента. Страната не може да разчита на ефтина работна ръка, за да повишава износа в бъдеще и това е нещо, което ние в Американската търговска камара смятаме за нова възможност. Но решението на проблема изисква нови реформи в Китай, за да преодолее прехода на пазара на труда. Голямата част от членовете ни са в Китай заради Китай, или 60-66% от членовете ни са тук, за да продават стоки и услуги в Китай за вътрешния пазар, а не за износ. For the most part, this is really about tapping into China's growth.
Какво прави Sony? Те трябва да съгласуват цената и разходите си и трябва да го направят с продукт, който могат да продават. Това е доста трудна комбинация. Бих искал да видя как Sony може да поизлъска малко продукта си преди да започнат да го продават и да дадат на потребителите идея, която да е свързана с бранда на Sony, а също и Sony да се погрижи за клиентите си. Ако погледнете към хората над 25 години, ще видите, че те все още пазят жив спомена за Sony и свързват компанията с качество и надежност и футуристична естетика. Смятам, че този имидж трябва да се върне. Чувстваме, че тази ситуация повече не може да продължава така. Статуквото не е опция. И единствената алтернатива е договорът за европейски партньорства, ЕПА. Разбира се, можем да обсъждаме съдържанието, позицията, обхвата. Можем да се насочим към трудните моменти, но принципът на ЕПА не може да се смята само за възможност, защото това е единствената алтернатива. Има проблем с най-слабо развитите страни, които може да не се заинтересуват от сключването на договор за европейско партньорство, защото имат алтернатива. Това е схемата търговски преференции на ЕПА. Преференциалният режим, EBA, всичко освен оръжие, предоставено от Европейския съюз, е едностранен и затова Европейският съюз може едностранно да го премахне. Второ, вие няма да останете за винаги най-слабо развити страни. Смятам, че Европейския съюз се държи малко високомерно, малко агресивно в преговорите. Има сериозни тревоги около приложението на европейските предложения. Накрая обаче смятам, че Европейския съюз има възможност да прокара това. Ако желая и като слушам какво се говори тази седмица, мисля, че ще го направят. Както казваше Жак-Ив Кусто, ако знаехме какво има, нямаше да ходим там. Така че ние отиваме, защото не знаем какво има там. Имаме обща представа, знаем, че ще видим много странни животни, като антроподи и холотури и други безгръбначни. Но науката не може да отговори на един основен въпрос. Има ли риба? Не знаем.